Скъпи приятели, нашите добавки на компания Long Life Corporation са единствени в света. Нашите добавки имат животоудължаващ ефект. Нашите добавки имат разкрасяващ ефект. Чрез нашите добавки, започвайки веднъж приема, можете да се наслаждавате на дълъг живот и перфектно здраве до 125 години, защото животът започва след 50. Очакваме ви на нашата презентация в град Смолян на 8 май 2024 година в Общински съвет, сесийна зала в 13 часа. Заповядайте!